Около 200 000 имаш другото редакции на различни други статии, които са свързани с войната. Сега, човек може би е направил корекции, може би е написал истината, тъй като не се уточнява точно какво той е коригирал и какво не е коригирал. Става дума, че вече се задържат, арестуват хора, които изразяват личното си мнение и това е зловещо и отвратително. Между другото, то мина навсякъде, но няма как да не споменем и тази сензация от вчера, когато редакторката на централните руски новини мина отзад-зад водещата, когато тя точно съобщаваше информация, свързани с санкцията срещу Русия. Тя вдигна плакат, че това е лъжа, че всичко, което се говори, всичко, което съобщава е лъжа. Това и е както, война. Да, както разбирам аз днес тук от колегите, тази редакторка безследно изчезна. Не мога да я намеря, да я търси да. Тя, ама... Марина Овсянникова се казва, защото да. Според мен да. Се заслужава да ви се каже името. Иначе, Криси, то според мен в Беларус да си журналист, той е част от професията да минеш поне веднъж през затвора. Аз, колкото знам, 2020, когато май призбраха Лукашенко 2020, да. 480 журналисти са минали така за различни периоди през затвора. За назидание. Да, да. А сега аз пък искам да ви покажа един гражданин, руски гражданин, който се самозатвори. Сега много често говорим, че нали, трябва да знаем и трябва да покажем и едната и другата страна. Ето този пианист Лука Сафонов Затравкин, който е с обвинения и към руската страна, и към американската, въобще към целия свят. Ето виждате го този младеж, който се чете своя манифест, завързан за вратата на известен ресторант за бързо хранене. Американски. Да, американски. И значи, първо той е недоволен от руската страна, защото поради тази така наречена военна операция, която тя води, всички други казват, че е война, те казват, че е военна операция. Заради тази военна операция, съответно, доста от ресторантите с такова съдържание са били принудени да напуснат пределите на Русия. От друга страна е виновен, се сърди и на американската страна, защото те толкова дълго време са го убеждавали, че това е най-добрата храна, която може да си представи. 30 години откакто се намира тази верига. Виждаме, че през 30 години. Сега ще ви обясня как се нарича и това негово. Това се нарича бодипозитивизъм. С този бодипозитивизъм е успял да натрупа над 270 кг. И сега казва, как може да ме лишите от храната, която вие толкова дълго и толкова сърцето ми обещавахте, че е най-хубавата и най-вкусната. Аз повярвах в това нещо и сега няма какво да ям. Ама колеги, в момента в Русия се случва нещо, което беше ясно, че ще стане черния пазар процъфтява. Има хора, които са си напълнили фризерите, хладилниците с храни от този популярен американски ресторант за бързо хранене. В момента едно меню, знаете, там бургер, картофки, се продава за $450. Може да се купиш онлайн. А само бургера за $150. Между другото, аз се поставям на мястото на руснаците и то тези руснаци, които са срещу войната, които нямат нищо общо с военните действия, които са срещу Путин. И искам да им съчувствам, защото тези хора нямат никаква вина да бъдат лишавани не само от определени храни, не само от страдат не само от затварянето на вериги. Ние показахме главния универсален магазин, който е напълно празен. Санкциите, които се налагат на Русия, са нечовешки. Това са хора, които биват обричани и те ще бъдат обричани на нищета. И аз също съчувствам на тези хора, защото те нямат абсолютно никаква вина за това, което се случва. И не само руснаци. Ето, моят брат, който работи в Русия като треньор, знаете, мисля всички, голяма част от санкциите го засягат. Показва той какво е положението? Положението, това няма. Те добре се представяха в така наречена тяхна шампионска лига, обаче не могат да ходят, не могат да излизат. Естествено, всичките финанси са блокирани. Всичко е в рубли и така. Да. Добре, храна, работи, всичко... Това го има, да. Има, има. Храна и плюс това той следят далече ги, от, далече от военните действия. Той е в, макар и западен, все пак Сибир, Новосибирск. Така че там е малко по-далече, знаете, държавата е огромна. Но естествено всичките притеснения и всичките неща, които ги имат, всичките ги има и той. Да, нормално. Абсолютно нормално. Но сега, не знам, има някаква светлина в тунела, защото един човек е решил да вземе нещата в свои ръце. Знаете, че има една новина за Илон Мъск, който предизвика Путин на двубой и залогът е на дуел.
Не се уточнява какво точно ще правят. Надявам се да не се стигне до ръкопашен бой, защото, знаете, Путин има голямо, нали, няколко стъпки напред пред Илон Мъск. Всъщност, той се бойни, нали, черен колан. Да, по джудо, така че предизвикателство за Илон Мъск е доста сериозно. Той го обяви това в Твитър. Може би е започнал да спортува много активно Мъск и все пак има тук години, в които са в полза на Мъск. Да, да. Надявам се да ги е премислил нещата, защото това, което е написал, той в коментари потвърждава, че е съвсем сериозен. Дори е използвал руска реч, за да може да бъде по-автентично, да го предизвика наистина, да види, че се отнася до него. Путин няма в социалната мрежа профил, но пък нали, с Кремъл, мисля, че Кремъл има официална страница, там ги е отбелязал. Коментарите са доста интересни, доколкото дори така съм прочела на някои места, дори Рамзан Кадиров, чеченският лидер, му е казал: човек, помисли си добре, какво правиш, защото ще имаш проблем, по-скоро първо трябва да станеш от Илон Мъск и тогава, нали, да се вземеш това предизвикателство. Тази история има продължение, защото Путин наистина няма Твитър, обаче шефа на космическата програма Росатом, Рогозин, който е един сериозен човек, отговори на Мъск също в Твитър с стих на Пушкин. И нарече там Мъск малко дяволче, използвайки едно стихотворение, в което се каза: малко дяволче, само ще си загубиш времето, за да се, нали, ти тук да ми се противопостави. Той си иронизирал. Да, да, да. След което обаче пък заместникът, още стана една история. Но е готин. Да, заместникът на Зеленски, той пък веднага и той написа в Твитър и каза: о, внимавай ти, Путин, защото Зеленски може да те изстреля на Юпитер. Да, и въобще да. Според мен малко се прекалява, обаче не го е предизвикал на бой, а на специална юморчна операция. Сега има... Юморчна операция, да, така? Аз разбрах, че не го е. Той използва неговите термини. Да използваме руска риторика. Вижте сега, ние да, знаем, чували сме Путин колко бил добър в всякакви спортове, то в хокей, то в художествена гимнастика, то в... Там са му интересите. Еми, важно, че е добър. Да. Пък нищо не знаеме. Знаеме за Мъск само, че е много добър в развитието на технологиите. Не знаеме дали той е спортувал нещо и дали и какви умения има. Но пък не бива да забравяме, че технологиите могат да му бъдат много добра така опора и в много сериозна помощ да бъдат по-железни. Изведнъж да се окаже... Да проверяваме, ще железни човек и ще стане. Изведнъж да се окаже някакъв терминатор, който руски куршун не голови. То може си да си метне някой чип, нещо, да си сложи, което да му даде свръхсили. Чип, Морис, чип. Станка златева чип и го хваща и го спуква от боя.